политическите карти и продължава се да се работи в тази насока. Млади хора да се вливат в нашите редове и ние трябва така да ги подкрепяме, да им помагаме, защото все пак те нямат опита, нямат познанията как да работят в различни насоки. Но ако има такива, всеки може и да предложи и да разговаря, за да бъдат приети в нашите редове млади хора. В момента ми се струва, че има основателна тревога да смятаме, че партийните организации, основните партийни организации, те са вика в цялата община са в такава слабост положение. И според мен до изборите, до тия първите времето съвсем малко, но поне до парламентарните основните сили трябва да първим за направо казвам възстановяване на основните партийни организации. При положение, че тук на времето на около 70-80, близо 100 души партийни членове само в този квартал, сега вижте какво събираме. И на избори толкова 200 души не можем да събере. Те са викат партийните членове да бъдат гласували за нашия кандидат кмет, ще да бъдат поне колко ги водим са 400 души, не знам колко бъдат. Ние не стигнаме 200 души, 192 или 7 души, нещо такова. 197 души бяха точно. Това беше